Павел баня е град в централна Южна България в област Стара Загора и в близост до градовете Калофер и Казанлък. Градът е административен център на община Павел баня. Към 15 юни 2023 г. в града живеят 2850 души по постоянен адрес. Павел баня е сравнително ново селище, основан е след освобождението на България от османска власт, от преселници от съседното село Турия. Основните родове, които са се заселили в новото село Павел, са около 10. Покрай националното богатство минералната вода, селцето се развива, появяват се някои почивни бази. От 10 ноември 1978 г. Павел баня е със статут на град. Селището е кръстено на свети апостол Павел и на най-малкия син на император Александър II, великия княз Павел Александрович. Основни за икономиката на Павел баня са балнеоложкият туризъм и производството и обработката на етерично-маслени култури – лавандула, казанлъшка роза, салвия. Град Павел баня е национален балнеоложки център. Градът е добил известност с лечебните си минерални води. Те се характеризират като слабо минерализирани, хипотермални, радонови, силициеви и флуорни. От 7 естествени сондажни източника бликат минерални води с температура от 50 до 61 градуса по Целзий. Курортът е профилиран за лечение на дегенеративни и възпалителни ортопедични заболявания на опорно-двигателния апарат, заболявания на периферната нервна система, дискова болест, радикулити, заболявания на централната нервна система и други. В града са разположени общо 11 басейна с минерална вода, от които 7 закрити и 4 открити. Минералната вода в Павел баня съдържа флуор и радиоактивния газ радон, затова според специалистите водата трябва да се използва изрично и само по лекарско предписание. Има изградени множество 5, 4 и 3 звездни хотели. Много къщи предлагат стаи за гости. Дайте по един палец и се абонирайте!